Продължаваме с втори тото шанс на 5 от 35, следват 5 печеливши числа. Графиката е готова, топчите се в сферата, разбъркват се на живо в ефира на БНТ. Очакваме първото число. И така, втори тото шанс на 5 от 35 започва с 31. Една от текстовете на играта, приятели, е, че всеки залог директно участва и в нейния втори тото шанс, т.е. всяка колонка участва в 3 разпределения на печалби. Второто число е 35. В предишния тираж късметлия от Гурково спечели 5000 лева, вероятно сумата ще му дойде много добре от сезона, когато планираме лятната почивка. Третото число е 29. Докато търсите подходящо място за летния си отпуск в интернет, имате възможност и да направите онлайн залози за числовите игри, може пък съвсем скоро някоя печалба да ви прати в някое мечтано място. 28 е четвъртото число. Предстоят месеци с много празници, докато се събирате с приятели и роднини, като нищо можете да забравите за любимите числа, абонамента до 5 тиража ще гарантира, че няма да пропуснете шансове за печалби. Последното пето число е 41. Цялата печеливша комбинация е 31, 35, 29, 28 и 41. След като разбрахме тази печеливша комбинация, остана да изтеглим числата, които ще определят размерът на печалбите. Те могат да достигнат общо до 200 000 лева. Нека ги видим. Топките са в сферата с числата 1, 3 и 5. Така, разбъркват се. Ето го и първото допълнително число, което е 3. Това на този етап е страхотна новина, защото това означава, че вашите печалби на този етап са до 10 000 лева, но ако се падне 5 като второ число, печалбите ви могат да скочат още повече. Продължаваме с второто число, което е... Даваме няколко секунди. Второто допълнително число е 1. Цялата печеливша комбинация е следната. 31, 35, 29, 28, 41 с две допълнителни числа 3 и 1, което означава, че вашите